Дойдох при вас с частично разкъсан бедрен мускул, при което аз си помислих, че трябва да правя операция, трябва да се зашие мускула, но за щастие открих най-добрите терапевти и най-доброто място, където мога да се възстановя без операция. Като първоначално направихме остеопатия. Това какво означава? Това означава, че старото чакръкчийство, което е да те пипнат, да те натиснат, да те наместят и с масажи, и с много упражнения, заедно с масажите, успяхме да върнем мускула и т.е. мускулът да зарасне наново, напълно, така че аз да мога отново да се състезавам, понеже в софтбола, както знаете, при нас са много резки движенията и това се случва, така че препоръчвам преди да тръгнете да се оперирате, първо да поискате няколко мнения и най-много да натиснете, първо да тренирате и да си направите упражнения, естествено с правилните хора, но препоръчвам да дойдете тук при нас, за да може това да стане наистина по най-добрия начин, с най-добрите специалисти. След първата процедура, естествено, видях веднага ефект, но имаше болка, което няма как да няма болка, при положение, че това все пак е третирана зона и най-малкото това е възпалено и разкъсване. Но за сметка на това, още след първата процедура аз проходих отново, нямах накуцвания, нямах такива болешки, които просто да не мога да спя, както беше в началото. Това, което най-много ме впечатли в Балнео и СПА Посейдон е отношението на хората, които те посрещат и хората, които работят с теб. Това е най-важно, защото тогава ти се чувстваш на място и си способен и си готов ти да се отдадеш и да се отпуснеш, за да си кажеш проблемите, а тези хора тук просто са едно голямо семейство, което те приема с отворени обятия. Препоръчвам центъра с две ръце и съм го препоръчала вече на доста приятели и знам от тях, че са идвали и са останали страшно доволни, пак с болешки, но не е нужно да имаш болешки, за да дойдеш тук всъщност. Както виждате, зад мен има един уникален оазис, който е невероятен. Стаите, настаняването, целият екип просто са невероятни и препоръчвам с две ръце, за да дойдете наистина да си починете и да се възстановите както трябва и за да може да играете пълноценно. Балнео СПА Посейдон е различен от всички останали центрове, не само заради отношението и заради екипа, който работи тук, ами заради това, че те имат страшно много процедури. Имат перлена вана, имат магнезиев басейн, който никъде другаде в България го няма. Както знаете, магнезия е много важен да го приемаме преди и след тренировки, мачове, за да може тялото ни и мускулите ни най-вече да се възстановят. Има вана с луга. Аз лично съм била на процедура с луга, защото имам проблеми с кръста и след тази процедура мога да кажа, че се почувствах невероятно. Но мога да кажа, че наистина това, което отличава този център е самите процедури и най-вече хората.